Защо знанието и информацията, която получаваме ежедневно за тревожността и паникатаките, много често, да не кажа винаги, е недостатъчно, за да се справим с тези състояния. Защото знанието, теорията, информацията, колкото и книги да сме прочели, колкото и видеа и подкасти да сме изгледали, знанието остава на ниво съзнание. А когато говорим за силна тревожност и паникатаки, те са на много по-дълбоко ниво в нас. Като тръгнем от подсъзнанието, където са детските травми, детските страхове и спомени, и минем през реакцията на тялото, на нервната система, която е свикнала да реагира и да стои в режим тревожност, и минем също през навиците, които сме изградили за това да се предпазваме, и всички тези неща просто е нужно да се трансформират. И само съзнание те не могат да бъдат трансформирани, защото и тялото, и нервната ни система, и емоционалната ни памет, всичко в нас натрупва неща, които е нужно да бъдат разтоварени, за да може човек да се почувства отново спокоен, да се почувства в безопасност и да върви напред през живота си със спокойствие и лекота.